На 27 ноември магистър Диксит организира специализирано обучение, посветено на актуалните въпроси при прилагането на Закона за данък върху добавената стойност и правилника за неговото приложение. Лектор на събитието ще бъде адвокат Росен Русков, а обучението ще бъде онлайн чрез платформата Zoom. Програмата на семинара обхваща важни теми, сред които новият регистрационен праг, сложностите около ВОП на стоки, втора употреба, безвъзмездни доставки, особеностите при данъчен кредит при апорт и много други специфични казуси, важни за практиката. Обучението завършва с въпроси и отговори, като участниците могат предварително да изпращат своите въпроси по имейл или да ги задават директно по време на семинара. Регистрирайте се през сайта на magisterdixit.net чрез електронната форма под програмата на семинара или по имейл. Участвайте на 27 ноември в практическото и задълбочено обучение, придружено с подробен авторски материал от адвокат Росен Русков, който ще получите на електронната си поща. Очакваме ви!